Здравейте на всички! Днес сме се събрали да говорим за една много важна тема и това е трансформацията между това да сме партньори и да станем родители. И какви преходи се случват там. Затова сме поканили на гости Милена и Наталия, като ще ги помоля те да се представят сега. Ето сега е момента ние да се представим. Значи, аз съм Милена, аз съм фамилен терапевт, работя с двойки, с младежи, също така се занимавам с различни събития, групова терапия, така че тук в случая най-важното, с което ще допринеса, е опита ми от работа с двойки и семейства. Супер, мерси. Наталия Николова съм аз и всъщност с Милена имаме сходен професионален опит и всъщност всички неща заедно ги правим. Работата с семейства и двойки, работата с тинейджери. Така че, да, като фамилни терапевти се надяваме да можем максимално да допринесем за тази толкова важна тема. Да, аз съм мнението, че специализирането по-скоро, тъй като е толкова обширна тема и много неща се случват, от всяка една малка тематика виждаме, че е важно експерти да кажат, защото наистина са много обширни и дълбоки неща всъщност, крайна сметка. Ще започнем с това, което мен ми е също много любопитно и това е как се рекламират двойките в днешно време, рекламите по социалните мрежи, медиите, филмите, всичко как представят трансформацията да се случва. И това дали всъщност доста дава една идеализация на човека и на майката и на бащата, т.е. на родилката преди да роди още представата и как това влияе на тяхната двойка после. Какво мислите по тази тема? Мисля, че винаги така в обществото ни, в културата ни е съществувало пространство, в което нещата да се представят малко по-розово, малко по-прекрасно или малко по-идеализирано, както каза и ти. И си говорихме предварително, че и в приказките още това се е случвало. Днес обаче някак, понеже всичко е на един клик разстояние, това влияние има много по-голям ефект, защото от всякъде ни заливат само позитивните образи. Позитивните образи на красиви бременни жени с перфектни тела, много любящи партньори, после едни много сладки същества, които само се гушкат и отново партньора, който е винаги около майката. И някак всичко изглежда много лесно, много приятно. И това много често създава наистина тази илюзия, че раждането, появата на едно дете е нещо много хубаво, нещо много прекрасно, което наистина е така, но в рекламите много рядко се показва контекста и се показва бекстейдж. Не се показва всъщност. Трудностите и предизвикателствата, които стоят отзад. Точно така. И въпросът е как се отразява това на гледащия, на човека от другата страна на обектива. Как се отразява, идват хората, после казват, аз не си го представях така. Това е много по-трудно, отколкото си го представях. Много по-различно е. Човек изпитва най-различни емоции, въобще не са толкова положителни всички. И се оказва, че живота много често е по-скоро труден, отколкото лек, безпроблемен и прекрасен. И като че ли не сме готови за това. Да. Всъщност това, което се случва е, че не само не са си го представили, но някак очакванията към всичко и към всички стават в така десетократно по-големи. И всъщност това създава основните проблеми след това, защото не само, че не е така, както си го представях, аз започвам с зъби и ногти да се боря да стане така, както съм го гледала по рекламите, по филмите, слушала съм го в песните и това създава наистина много противоречие понякога и много недоволство, също така в всеки един от партньорите. И тук има нещо, което ние с Маргарита често забелязваме, когато говорим с майки. Усещането, че всъщност само на мен така се случва. При другите не е така.
Другите живеят своя идеализиран живот, пък само аз съм тази, при която ситуацията е различна. Много интересно това, защото когато започнат да се случват трудности и те не съвпадат с тази реклама, която хората си представили в началото, и това се превръща с трудностите в някаква тема табу, в нещо, за което по-добре да не говоря. Защото какво ще си кажат другите? Не се справям като майка, не се справям като съпруга или това, което трябва да покрия като очаквания от мен самия и от тези стереотипи, нали, които са навсякъде и ни заливат с тези усмивки и щастливи хора. И човек си го носи сам това нещо и се опитва да си го реши сам. И нали, като има очаквания и те не се получат, ние ставаме разочаровани от себе си. Почваме да имаме вярване, че ние се проваляме. Пък това да живеем явно, да имаме трудности, много хора, поне около мен виждам, че смятат, че това е равно да имам слабости, защото на мен ми се случват. И съответно да не се разобличаваме пред света, че ние минаваме през тези трудности, значи сме слаби. И затова няма да търся помощ. И трудности и слабости все едно е забранено да ги има. Да. Да, пък това е по-голямата част от живота, всъщност. Да, ние много работим с тинейджери, както казахме, и много често го даваме този пример, наистина, че основните емоции, ако се замислим, колко от тях са позитивни, само една. И можем ли да бъдем винаги изцяло щастливи? Нужно ли е? И нужно ли е? Да. Вие говорите за разкриването, за способността да си признаем, че преминаваме през нещо трудно и че това, че понякога майките се затварят, изолират се, но какви са вашите наблюдения? Дали се разкриват хората вътре, в семейството, един пред друг, в двойката? Много зависи. Много зависи отново от моделите, които идват от рождените ни семейства. Всъщност, колкото и да четем, колкото и да се развиваме, тези модели имат изключително силно влияние върху нас, защото те са усвоени в една много ранна възраст и те се проявяват изключително автоматично. Така че ако идвам от семейство, в което в рожденото ми семейство всъщност жената не е имала право да споделя трудностите си, на мен ще ми е много трудно да го направя това нещо. И обратното, ако идвам от семейство, в което мъжът не се е вълнувал от това как се справя жената, добре ли се чувства в тази нова роля, какво се случва с нея, дори да не го задава като въпроси, просто да присъства повече, нали, това ще бъде нещо много необичайно. И да, много е различно в днешно време. Много по-активни са и бащите, и жени, и майките, нали, в това да комуникират за тези неща, но понякога може да го правят по един нездрав начин също. Повече като изискване отново, повече като очакване, повече като натиск за това как трябва да бъдат нещата, защото са повече когнитивни, нали, а не толкова естествени. Да се чудя, тъй като така повторихме, че всъщност да имаме повече възможност към информация. Нали, в момента е супер лесно да четем, да слушаме лектори, професори, които са експерти по това. Тоест, ние взимаме информация от различни канали. Не знаем коя е тази, която, примерно, би паснала на нас най-добре, но просто приемаме, че така трябва да се случат нещата. Да се чудя, наблюдавате ли повече в момента, примерно, изискванията да са нереалистични, да искаме повече и повече, защото виждаме, че може да се случи, сравнявайки с това, което четем в интернет. Тоест изискванията и за мъжа, и за жената, след като станат родители. С повечето информация идва повече очаквания също. Но с повечето информация идва и повече избор. И много зависи човек как използва тази информация. Защото и най-добрата информация човек да има, това не е учебник, нали? И като дойде реалността, тя е коренно различна. И тук също опираме пак до това, как човек е склонен да учи също. Дали нещо като види, че не се случва добре, може да пробва нещо друго, или се отказва, или се депресира, или настоява на това, че трябва да е правилното. Започват много неща тук да се включват като модели.
Или има усещането, че има един единствен правилен начин. И се натиска до край, нали, да. независимо какво се случва. Имам аз такива срещи с хора, в които виждам, че многото информация наистина много помага. Защото хората наистина, когато се информират, започват да рефлектират по-добре и съответно да имат повече, както каза и Милена, избор и възможност за различни реакции. Но има и хора, които забравят, че са хора. И почват да изискват толкова много, че някакси човешкото изчезва. Както по отношение на себе си, така и по отношение на партньора. Забравят или по-скоро спират да разбират, че аз може и да го очаквам това от партньора си, но не мога да спирам да мога да видя, че на него може да му е трудно това. Може да му е ново, може да му е непознато. И това... Или че той има нахалството да има друга гледна точка. Също. Има още нещо, за което сега си давам сметка всъщност, че когато има повече информация, има повече гледни точки. И примерно, ако преди нашите майки, да речем, са чели една книга и са имали това отношение като към някакъв много голям авторитет, сега вече, когато са повече експертите, повече авторитетите, човек малко или много започва той да стои в центъра на това нещо, а не задължително някой голям авторитет. И авторитета повече и отговорността, разбира се, повече идва и в самия човек. Да. Пак зависи според мен от личността на човека. Така е. Дали може да поема тази отговорност или всъщност започва да се обърква, започва да се чуди кое е вярно и започва да чувства всичко това, което идва от тези външни източници като натиск. Нали, трябва да бъде различен. Добре, и сега ако се насочим към партньорските отношения, какви са преходите точно и трансформацията? Как би описала ти, примерно? Ами, в така, системната теория ние говорим за жизнен цикъл на двойката. И в този жизнен цикъл на двойката всъщност има много етапи и много преходи, през които преминава всяка една двойка. И всъщност всеки един такъв преход се нарича криза. Не защото задължително се свързва с трудни неща, а защото това е една промяна, която е свързана с промяна в взаимоотношенията, промяна в границите на тези взаимоотношения. И раждането на едно дете всъщност е един от тези преходи, които се случва в всяка една двойка, което автоматично означава, че всеки член на семейството ще трябва да се напасне, ще трябва да се пренастрои към един нов човек, който се включва в системата и съответно връзките и взаимоотношенията между двама човека стават между повече души и това само по себе си вече предполага тази промяна, за която си говорим. Сега, само докато каза гледаме, си дадох сметка. Ние се гледаме, когато имаме връзка. Когато дойде трети човек, ние вече не се гледаме, защото гледаме третия човек. По-рядко се гледаме с този човек, защото сме насочени към третия човек. Дори само това описва много добре промяната. То е нещо много малко, обаче казва всичко. Тоест този поглед и фокус изцяло се измества и това, че сме свикнали да сме номер едно приоритет за другия човек, се променя рязко. Мислите ли, че хората обикновено премислят това, тази промяна? Ами, отново, нали, няма еднозначен отговор, да, но може би не си представят колко голяма е тази промяна. Нали, никога ние не можем да знаем как точно ще ни се отрази нещо ново, напълно ново в живота ни, преди да започнем да го преживяваме. Дори да имаме идея, това може да е много различно, защото също така не знаем това малко същество, когато дойде в нашия живот, как точно ще го промени. Дали ще бъде едно спокойно, спящо бебе, или ще бъде едно много плачещо и неспокойно нали, бебе, което ще изисква много повече от нашето внимание съответно. Така че
дори хората да имат идея, после тя може да бъде много различна, когато се сблъскат с реалността. И реалността може да е много, много различна, защото ние сега си говорим за някакъв идеален вариант, в който двойката се срещнала, примерно поживяла е заедно, после има дете, той станало лесно, очаквано е било, обичали са се, майките и бащите са доволни от избора на партньор на децата си, нали? И идва детето. Обаче живота е толкова пъстър, има много неща могат да се объркат по пътя, защото сега все по-често има деца, които се случват инвитро, примерно. Има деца, които трудно идват на този свят също. Това вече започва да създава динамика в двойката. И са много предизвикателствата, с които, нали, двойката трябва да се справи, дори понякога и преди идването на детето. Така че ние си говорим за някакъв такъв вариант, обсъждаме ги тези принципи, но живота е много, много богат. Ще предложи страшно много варианти на тези събития. Но това, което със сигурност, пак така от теоретична гледна точка е добре да добавим, че ако в двойката е имало много неразрешени въпроси, ако е имало много неразрешени проблеми, макар че не обичам тази дума, те ще ескалират, когато се появи третия човек. Защото това тогава... е интересно, което казва, защото обикновено младите майки, очакващите бащи, предполагат, че детето ще ги изплоти, ще направи отношенията още по-топли, че ще се обичат още повече, когато дойде и третия. И двете са някакси верни, защото от една страна някои от нещата, които са в двойката, ще останат на стендбай за известно време. За известно време. Обаче други неща, които са свързани с това какво е родител, какво е майка и какво е баща, ще излязат автоматично от дневен ред. Даже то не е по избор това нещо. Дори хората започват да правят неща, които откровено не харесват в родителите си. Автоматично. Защото това е програмирането, което имаме. Да, всички имаме такова програмиране и независимо дали това ни харесва или не. И това, което на мен ми хрумва, тъй като аз мога само да си представям, и да почвам в момента, аз започвам да си представям какво е точно с партньор да имаш и да споделяш нещо толкова отговорно и все едно да се адаптирате и да сте много флексибилни и гъвкави към различните ситуации, защото план не може да правиш това, което съм чувала от всички родители. Но сещам, примерно, че аз даже просто взех котка с един от бившите ми и това също създаде проблем в динамиката, кой кога да гледа. Тренировка. Смисъл, да, това си е тренировка. Че трябва много добре да се изкомуникира. И това ми хрумва като най-доброто нещо, което може да направим сигурно, да изкомуникираме различните сценарии, може би, и как точно да се справим с различните трудности. Имаш предвид преди да дойдат? Да, и това ако се сетим за тези сценарии изобщо, защото за някой от тях въобще не ни е хрумвало, докато не ни се представи в живота това нещо. Но това засяга друга важна тема, доколко могат да си говорят партньорите. За да си ги изкомуникират, това значи, че трябва да могат да го правят и да са си изградили този начин на общуване, защото примерно, ако веднага е забременяла жената и не са могли да установят партньорската двойка, понякога тези неща в движение се учат. Така че стъпваме тук и на това, че има нужда от такава комуникация. Как единия общува, как другия общува в двойката. Аз се чудя, нали, за комуникация, за трансформацията в идентичността на човек, не на двойка само, ами да изкомуникираме с партньора. Моята трансформация от жена в майка, в родител и след това в съродител. Това също си представям, че е изключително важно. И от двете страни. Както и обратното, да. Разбира се. А всички тези промени са изключително големи в отделните индивиди и в двойката като цяло. И както казахме, ако има около нас членове на рождените семейства, нали, които това пак зависи от начина, по който са си поставили границите, двойките ще се намесват или няма да се намесват, как ще участват. Нали, всички тези неща са изключително важни да могат да се изговарят. Какво се случва в мен, когато не мога да се справя. Нали? Засегнахме го в началото. Мога ли да го кажа на глас, че имам трудности? Мога ли да кажа на глас с какво се справям и с какво не се справям? Мога ли да кажа от какво имам нужда? Това са много големи въпроси и теми. И ако аз в партньорските си взаимоотношения до този момент не съм
можела да го правя. Защото съм искала да запазя този идеален образ или защото съм искала да запазя пред себе си имиджа Да на се справим справящ с човек. всичко. Да. Почти невъзможно е да го видим да се случи, когато се появи детето. Защото и стреса отива страшно много нагоре Абсолютно. и тези спокойни разговори, нали, които сме си имали, може и да ги няма вече. Абсолютно. Ето тук идва един въпрос, как да говорим спокойно в една неспокойна ситуация. Когато сме спокойни. Формулата, ако искаме да говорим за важни неща, винаги е да го правим в момент, в когато и двамата сме спокойни. Ако ескалираме и искаме да разрешим нещата, докато сме в тая ескалация, резултатът винаги ще е плачевен. Защото конфликта всъщност винаги предполага, или в по-голямата част от случаите предполага ние да започнем да се защитаваме, да се отбраняваме и тогава чуваемостта става почти нула. Така че за важните неща е важно да говорим, когато намерим това спокойствие в себе си, тая стабилност. И също така сме чувствителни към това дали партньора ни в момента също е спокоен и устойчив. Много често се задействат съвсем различни модели. Въобще взаимоотношенията са нещо много, нали, понякога дори не си даваме сметка колко много неща повлияват само в един конкретен момент. Това, което тръгна да казваме, е да сме чувствителни към това, че партньора ни в момента може да не е спокоен или може да не иска да говори на тази тема и това не означава, че той отхвърля нас. Но в повечето случаи могат да се задействат и тези мисли, нали, от супер дребни неща, нали, може да съм най-спокойната в този момент да ескалирам. Да, може би тук трябва да кажем това, че когато се промени изцяло статуквото в семейството и дойде трети човек и всъщност всичко ескалира. Като примерно хората не могат да спят известно време, когато са повтаряли едно нещо много пъти, нали? И когато няма подкрепа най-вече, когато примерно не са наблизо родителите или не са в добри отношения, нали, с така бабите и дядовците, какво се случва? Всеки иска от партньора си повече. И повече, и повече, и още. Защото аз не мога да се справя. Това значи, че ти не даваш достатъчно, а други човек може да направи много други неща, но просто това да не се вижда в момента. И когато са само двама човека, те се сочат един друг през цялото време. Сега като го казваш това, се сещам за едно много лесно упражнение, което мисля, че е много смислено обаче. Да си представим как сочим другия с пръст и когато сочим другия с пръст, да си дадем сметка, че 3 пръста сочат към нас. Да. Ти спомена за тези племена, които обичаш да гледаш как се отнасят към едни към други, към децата си, нали? Колко много хора помагат и колко много хора са заедно в това да се гледа едно дете. А когато са само двама човека затворени в една кутийка и няма подкрепа, естествено, че те ще се избият даже понякога. Просто е трудно. Това отваря въпроса и за спецификите на обществото, в което живеем, културата, в която живеем и колко е различна от начина, по който едни традиционни племена отглеждат потомството си. И пак се връщаме на този въпрос, как възприемам аз подкрепата. Мога ли да поискам подкрепа? Да, защото понякога подкрепата се интерпретира като липса като слабост, не мога да се справя. Липса на умение да се справя. Друг път пък се интерпретира като намеса, която ще промени моята представа за това как да родителствам на това дете. И аз не искам, нали, да се случва по начин, с който аз не съм съгласна. И всъщност има толкова много неща отново. Само искам да отбележа, че ние тук сега малко ще се фокусираме върху трудностите, но това не означава, че всичко е много трудно. И че всеки ден е така. Напротив, просто искаме да ги говорим, за да може хората да ги имат предвид тези неща и да ги взимат предвид и в техните лични взаимоотношения. Тук последното, за което говорихме, беше искането на подкрепа. Мисля, че това е една много голяма и много важна тема. И трябва така да го подчертаем, може би, няколко пъти, че искането на подкрепа е сила, всъщност, а не е слабост. Помислете си, много е трудно да поиска човек подкрепа. От една страна. А от друга страна, това е свързано с тази част в нас, която си мисли, че трябва да прави всичко сама, за да се справя. И това е начин, по който мислим.
И това не е свързано само с майчинството. Да. Това е много, много дълбоко вътре във всеки в нас и в бащите също. Затова ние започнахме малко тази тема, доколко бащите също говорят, когато им е Да. трудно. Защото когато дойде бебето, майката е фокусирана върху него, нали? А кой е фокусиран върху бащата? И какво се случва Какво с се случва с татковците? него? И той ще каже ли нещо изобщо? И някой ще сподели ли? Какви са вашите впечатления? Как минават Трудно. мъжете през този голям преход в Трудно живота? трудно минават и трудно споделят. Аз много се радвам, че понеже ние имаме досег с двойки, които, примерно, имат мънички деца и сме говорили с тях, но радвам се, че те се отварят и говорят. Но хич не е лесно. За някой, особено за мъжете, да кажат, с това ми е трудно да се справя. Това е... Аз, тъй като няколко от темите, които казахме, според мен са свързани с нашата народопсихология на българин или на Балканите, като цяло идеята, че трябва да чакаме до последния момент да се борим, да се справим сами, т.е. ние да не си признаем, че имаме лимити въобще. Въобще да не говорим за лимити. То е на западното общество вече, нали? Не е само на Балканите, според мен. Защото на Запад пък съвсем някак си липсва тая подкрепа. По-скоро институциите са тези, които подкрепят повече, нали? Може би за терапевтичната подкрепа също ставаше въпрос, защото в другите общества на по-ранен етап се случва това нещо, отколкото тук. И се сещат, че могат да си признаят, да отидат на преди да е станала манджа с грозда, така да се изразя. А тук се вижда тази тенденция, че чакаш до последно и при мъжете особено. Променя се обаче. Променя се да. това нещо. Ние го гледаме вече в течение на 15 години, примерно. И това се променя. Да. Все повече двойки всъщност търсят подкрепа. На по-ранен етап. Да, дори има двойки, които са в началото на връзката си, искат някакси да могат да се справят с много дребни на пръв поглед неща, да се учат как да комуникират, малко превентивно дори, което е наистина много, много важно. Но аз ще се върна за ролята и на бащата. Всъщност, наистина за мъжа е също толкова трудно. При майката е свързано и с физиологични промени много, и с емоционални промени много, и с много страхове, тревога, която се появява. А пък при бащата не е по-малко тревожно, защото той също влиза в една нова роля, за която той никой не го е учил как да се справя точно. Но, както каза Милена, никой не гледа към него и той може да чувства това изолиране, което толкова се говори за него понякога също. Когато той е изолиран от една страна, а от друга страна, когато започна да идват едни очаквания за това как да се включва в нещо, което му е много непознато, неговото усещане за това как се справям, пък за мъжете да се справят още по-важно понякога, става много много голям въпрос как се справям. И за разлика от жените, които могат да изтерясат, когато не се справят и да прехвърлят всичките си несправения дори и към бащата, мъжът има по-голямата склонност да се оттегли. Да. И когато се оттегли обаче, това за жената изглежда, че оставя. Да. И всъщност този кръг, който се задвижва, може да създаде изключително нереалистични сценарии. И ако няма наистина двойката способност да комуникира и да каже всъщност какво се случва, или ако няма достатъчно усет да видим, че този човек не се чувства признат, не се чувства видян или усеща, че не се справя, той, в смисъл, тая нереалистичност в сценариите ще се засили. Обратно. Какъв му е хода на бащата? Какво да направи вместо да се оттегли? Откъде да намерим подкрепа за бащите в този случай? Защото от тях се изисква да са силни. Бащите помежду да са много силни, те да държат всичкото това нещо, защото и хормони, и всякакви работи са доста раздвижени при жените. И от мъжете се изисква да са много стабилни в този период, който може да продължи и 3 години. Каква е алтернативата за мъжете да получат подкрепа? Алтернативата е да се научат да говорят, според мен. С кого? С жените си? И с жените си включително. И помежду си най-напред. Помежду си първо да разберат, че не само те преживяват това.
и след това да могат да го комуникират, защото те може, нали, много често идват майки, които казват, той не ме подкрепяше и това е голяма травма за мен. Нали? Аз не искам да имам друго дете, защото той не Се ме чувствах подкрепяше. сама в това. Да, и ако се замислим всъщност дали това е така и защо е така, може да намерим много причини. Включително, че той се е изплашил, защото не знае или не може да го удържи това нещо. Аз това си мисля много, че постоянно четем мисли, въпреки че всеки един от нас знае, че не Точно. може Че да не четем работи мисли. телепатията. Обаче, въпреки това, постоянно четем мисли и си представяме различните сценарии. И много впечатляващо как различните гледни точки тотално може заради липса на комуникация такова неразбиране да стане. Това, нали? И рядко се питаме, И между приятели, какво между става? семейство, нали? Не само между партньори. Аз го чувам така. Да. Така ли е наистина? Да. Какво значи за теб това? Ние го виждаме ежедневно това. Просто като седнат на дивана партньорите, всеки път версията на единия е на 180 градуса различна от версията на другия. Понякога на 30-40 градуса, но понякога и на 180, нали? Да. И даже имаше такова изречение, като започвахме да учиме. На диванчето на фамилния терапевт, като питаш кой командва у вас, мъжът казва тя, а жената казва той. Добре дошли в фамилната терапия. Да. Аз мисля, че трябва да засегнем и още нещо, което е много важно, защото когато се появи този малък човек, голям човек, защото, нали, хем е малък, хем всичко е насочено към него, всъщност се оформят две отделни вече субсистеми. От една страна партньорите остават партньори, но те едновременно с това стават и родители. Разбира се, в началото родителската субсистема взема превес. Няма как, нали? Той малък човек няма как да се грижи сам за себе си. Обаче, ако партньорите слеят това разбиране, че партньорството е родителството, И не се завърнат един към друг, като към партньори. Да, това може да е наистина да има така много негативен ефект върху партньорството. Много често, ако партньорите не се грижат за взаимоотношенията си, като подгрижане означава, нали, пак ни романтични вечери. Както нали, преди. Да, по-скоро да мога да си кажа няколко думи, да мога да го прегърна, да мога да му видя очите, да мога да му Аз и кажа една ти дума. да го има. Да, да мога да изслушам една песен с него или просто да гледам 5 минути новини или каквото там обичат да гледат, преди да заспа на дивана, нали? Но някак си това да е усещането за близост, за интимност. Ако това не се случва, прогнозите обикновено са, че когато децата си тръгнат, те ще се разделят, тези хора. Или просто ще отидат да живеят две отделни стаи и просто тая връзка, тя ще е умряла. Някога има конфликти и в самата представа на всеки от партньорите, що значи партньорство и що значи родителство. Със сигурност. Винаги. Със сигурност. Винаги го има, не понякога. Да. Ако преди конфликтите са били за партньорството, Сега са за родителството. и за родителството. Те за партньорството не спират, нали? И за родителството. Това е съвсем естествено. И те вероятно отразяват голяма част и от личната ни история, от това, което помним и не помним, от начина, по който сме израсли. Абсолютно. Така е. И има тук нещо много важно, че като говорим за конфликти, хубаво е да кажем, че това не е край на света и че това не е нещо страшно. По-скоро това да ги избягваме на всяка цена е по-страшно. По-страшно, защото при двойките, при които има конфликти, те са нормални двойки. Там, където няма, са по-притеснителни. Това да избягваме, нали, моето виждане, това да избягвам конфликти означава, че вярвам, че няма да се справя и тия конфликти ще са пагубни за нас и затова ги избягвам, може би. Но това, което аз се замислих също, случва ли се пък, когато една двойка започне да се връща, т.е. вече, нали, минал е първоначалния период, настанахме родители, фокуса е само детето, ами почва да се усеща липсата повече на партньорските взаимоотношения. Дали има вина, пък доза вина, да обръщам внимание на партньора ми, не на детето? Възможно е. Там звучи много комплексно. Вина, че все едно се връщам към партньора вместо да съм с детето. Да. Това ли беше преди? Да. Всякакви вини Да. ще има тук. Да. Майките като че ли са доста склонни да се чувстват виновни. Включително и за себе си, ако направят нещо, отделят един час, пак се чувстват виновни. Аз винаги го давам този пример със себе си.
Понеже в работата ми има и пътувания и като тръгвах да пътувам още преди години, майка ми всеки път ми казваше: сготви ли им? И задаването на този въпрос, нали, стотици пъти, всъщност ме накара да осъзная, че аз в продължение на няколко години никога не съм си позволила да направя сандвичи за вечеря. Или да поръчам нещо. Просто всичко беше, нали, представата ми за майка и за съпруга и за нали, домакиня беше да трябва да има нещо сготвено. И всъщност казвам го по повод на всичките тези модели, как толкова простички неща имат огромно влияние. И всъщност ако имам купища такива модели, с които съм отраснала, част от които е майката не се грижи за себе, защото децата стават номер едно. Как няма да се чувствам виновна? Да не говорим, че ние сме общество, в което изключително много се е действало през вината, докато сме пораствали. И това е една много голяма тема. Критика, вина, срам, всички тези неща много са били активни. Така че вини, както каза Милена, колкото си искаме. Аз докато те слушам по темата за готвенето ми идва така мисълта каква липса седи зад тази потребност винаги да бъде сготвено на децата и какво аз не правя всъщност, когато държа винаги да има сготвено, дали не се грижа за себе си достатъчно, избягвам да се погрижа за себе си, дали не отделям време с партньора си или пък не отделям качествено време с тях, кое е по-важно. Дали е по-важно да им бъде сготвено или е по-важно да бъдем свързани с тях. Така е, да, има много липси, нали, може да се изброят много, но тук наистина голямото е какъв е образа на добрия родител, на добрата съпруга, на добрия партньор, нали, кои са нещата, които се включват. И това за всеки човек ще е различно. Да. Тъй като времето напредна, пък така хем малко песимистично, хем добре реалистично говорим, но се чудя как да завършим така, че да е полезно умерено, и реалистично. Песимистично и умерено оптимистично. Такъв какъвто е живота. Точно всичко така, помага. Манджа с грозде, но вкусна. Примерно спрямо последната тема ми идва точно да се акцентира върху това, че ако в крайна сметка, ако не отделяме време за партньора ни и за нас самите, това ще повлияе на детето. Пък, нали, първата мисъл е, трябва да се грижи за детето и изпитвам вина, ако не го правя постоянно. А ти реално се грижи за цялото семейство, така, което е изключително важно. Ако майката е добре, и детето ще е добре. Всъщност, това е много просто. Да, най-просто казвам. Много просто. Абсолютно. Ако двойката е добре, и детето ще е добре. Тъкмо преди малко, нали, с един клиент си говорихме точно за това, че когато майката и бащата са разведени, обаче са в много добри отношения, детето няма никакъв проблем с това, че са разделени. И обратното, нали, ако са заедно, детето има много, нали, големи трудности с това да вижда, защото се нарушава неговата способност да е лоялно и към двамата, нали? Той към кой да е лоялен, като се карат, нали, през цялото време. Но аз като говорим за умерено песимистично, умерено оптимистично, винаги си казвам аз на себе си, че е важно да можем да гледаме на голямата картина. И за да можем да се справяме с собствените си вини. Няма как да сме на 100% отдадени на себе си, детето си, партньора си, работата си. Да. Но е важно да можем да видим, че ние отделяме време и на детето, и има моменти, в които не отделяме време на детето. Тоест, ако се чувствам виновна, защото не му отделям време, да мога да си кажа, има и моменти, в които аз му отделям. И когато гледам голямата картина и мога да погледна тая перспектива, това ми носи малко облегчение. Защото никой никога не е казал, че ние трябва да сме перфектни. Да. И така много важно нещо, детето вижда също, че майката се грижи за себе си, защото всяка майка би искала детето и да може да се грижи за себе си. Пък това го показват най-близки. Действията. Действията, да. Това много ми хареса. Много, макар че, така, както казвате, имаше доза песимизъм, във всичко песимистично, което казахме, имаше и някаква перспектива и някаква надежда. Ето от това, че конфликтите ги има и те са там, но точно през конфликтите се случва растежа, както на ниво индивид и семейство, така и на ниво общество. Няма как да има промяна, ако няма някакво разклащане. Минахме през това, че
е трудно да се иска помощ, да се иска подкрепа, но всъщност, ако мислим за това, че това всъщност е сила и това подкрепя не само нас, но и цялото семейство, това променя перспективата ни. Ако мислим за това, че конфликта може да ни доведе до по-различно ниво, до нови хоризонти, това може да промени начина, по който влизаме в него. Ако знаем за това, че и на другите майки им е трудно, предизвикателно, че понякога се чувстват срамно, виновно, това може би ще ни направи така малко по-открити в това да признаем и пред себе си, дори само собствените уязвимости. Почти никой не учи хората как да са майка и баща. Ние сме се научили, сега има някакви курсове вече за бъдещи родители, но това трудно се преподава. Живота го преподава. Да, живота го преподава, така че всъщност, независимо дали има умерен песимизъм и умерен оптимизъм, може би едно от най-важните неща е да кажем, че грешките не са фатални. Ако сме живи и ако сме здрави, грешките не са фатални и се учим и в движение на цялото това нещо. Свикваме с тези роли в движение и ако можем да си говорим за това, което се случва, прогнозите за всички са много добри. Аз последно бих вметнала също, че което на мен много ми помага, и защото аз много вярвам, че мислите ми са изключително властни понякога, да преформулирам това от не се справям, правя достатъчно, супер много помага. И на мен, и нали, на хора, с които съм говорила, този малък, защото това пак е вярно. Ние не казваме, не справям се отлично, а просто, че правим каквото можем. И това носи някакво облегчение. Правя достатъчно. Това е толкова хубаво, всъщност. Да. Което отваря веднага другата тема, колко е достатъчно за различните хора, но аз също го използвам и наистина това е много, много подкрепящо всеки от нас. Добре, много ви благодаря на всички. Ако нещо друго ви е хрумнало сега в момента, Хрумнаха ми страшно много неща. Аз мисля, че само не просто отдраскахме, дори не знам дали... И отдраскахме Да, темата, и отдраскахме. Тя наистина е много голяма. Да, много голяма тема. Но на мен наистина много ми се иска да кажа накрая, че родителството е най-прекрасното нещо, което може да се случи на един човек, който го иска. Защото той не е задължително. Наистина, когато си дава позволението да бъде човек. Да. Прекрасен финал, според мен. Да. Мерси много. И всички, които искат, могат да ни зададат своите въпроси. Да. Защото темата наистина е много пластова, както и да се свържат за допълнителни. Да, ще има всички информации, нали, като сайтове, как да се свържат с вас, така нататък в биото. И така.